Здравейте на всички, които... Здравейте на всички, които не гледат... Това, което чухте преди малко, съжалявам, беше съобщение на таблета. И да, здравейте на всички, които не гледате. Днес ще ви покажа как да си направите хартиен танк, като този. Да, сега ще ви покажа как да го направите. Окей. Ето. Сега ще ви покажа как да го направите. Сега ще ви е нужен един лист, без значение червен, син, няма значение какъв. И едно, ето, такова малко листче, трябва да е такова. Нали знаете, като откъснете, като се направите едно квадратно листче и ето това може да е. Ето това листче ми е ето от такова тук. Ето от такова. Добре. Така. И сега нека да започнем. Така. Взимате листа и сгъвате така. Така. След което сгъвате така още един път. Така сгъвате още един път. След което така, тук, така. След което имате, трябва да се получи това. След което така обръщате лист, така че отвореното да ви е така от вашата страна. И пак ли бе, ей! Добре, сега взимате ето това. Не тук и двете наведнъж. Само едно. Тук сега ако се зачудите и си кажете, че не сте го направили правилно, защото тук има две такива. Не, точно така трябва да го направите. Така, и тук сгъвате тия двете. Преди малко ви казах, че сте го направили правилно. След което така, да, както ви е така, обръщате листа, сгъвате ето така. Аз забравих да ви кажа, че ще ви е нужно също и тиксо или лепило, няма значение какво, но аз предпочитам с тиксо. Ето така гледате и тук след което имате ето, трябва да имате това. Тук взимате това и сгъвате ето така.
така трябва да направите. Нали, както ви е било е така, сгъвате ето така. И от тук също. За този танк да знаете само, че няма абсолютно никакво значение какъв цвят е листа, разбира се, това няма никакво значение, но вече има значение каква е големината на листа. Най-добре е да го направите с листове А4. Да, с листове А4, чакай се да видя нещо. Добре. Сега, нали, както ви е така, обръщате, слагате си го, т.е. ето така обръщате, след което от тук това взимате, не го сгъвате тук до най-горе, ето до тук. Гледате така. И тук, както имате, нали, ето това, сгъвате ето така. Четете. Трябва на обратна врата. Въркал съм го. Добре, нека го разгъна. Вече трябва ето така от тази страна да направя всичко, но окей, най-важното е, че може да се оправят нещата. Съжалявам, че ви обърках. Много съжалявам. Но ако все пак съм ви объркал, може да го поправите. Така. Така. И тук да, точно ето така. Трябва да ви се получи. Ние такива тук трябва да сте. И добре, сега взимате ето тия и ги слагате тук вътре. И тук правите светло.
След което от тук взимате ето това и правите ето така. След което тук от другата страна също правите. И ето. Сега взимате малкото листче. Има съвсем мъничко парче тиксо. Така на главата. Много махнем. Ако искате го направите с ножица, може да го направя без ножица. Както искате. Така, взимате танка и вътре ето в това слагате пръчката. И ето, имаме танк. И да, това беше което исках да ви покажа. Такъв танк. И наистина много съжалявам, ако съм ви прецакал, нали, с това, дето там го обърках. Наистина от сърце съжалявам, че се получи така, но най-важното е, че ми се получи. И надявам се и на вас да ви се е получило. И може да играете, ако искате. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Ако съм ви помогнала да го направите, дайте палец нагоре, пишете долу в коментарите, абонирайте се и още един път съжалявам за това. Не пишете хейтърски коментари, но си бавен ти прецакваш нещата, моля ви. Просто наистина, ето, съжалявам и да. Както казах, ако съм ви помогнал, дайте палец нагоре, абонирайте се, пишете долу в коментарите и до скоро!